След като влезете в избирателната секция по адрес, член от избирателната комисия трябва да ви обясни, че има два избора – за президент и за референдум. Гласуването е по два отделни списъка, в които трябва да бъдете отбелязани и в две различни кутии. Ако вземете бюлетината за референдума, която се различава много от тази за президентските избори, това означава, че де юре сте съгласни да участвате в този вот. Другия вариант е следният. Заповядайте. Сигурна ли сте днес, че се произвежда национален референдум? Това е допитване до народа. Добре, заповядайте при колегите тогава. Ако обичате личната ви карта. След като заявите в кой избор участвате, взимате бюлетината или бюлетините и влизате в тайната стаичка. А ако случайно сгрешите избора си и задраскате номер, който не е за предпочитани от вас кандидат, трябва да сгънете бюлетината така, че комисията да не види какво сте отбелязали и да поискате нова бюлетина. Втора бюлетина. Подписваме се. Имайте предвид, че трета няма да има. Подписваме се трима членове, председател, секретар и член. Председател съм. Така, и тя се отделя. Тя не се пуска в кутията, тя стои отстрани в отделна купчинка. Трябва да сгънете така бюлетината за избор на президент, че да не се вижда вотът ви и да има място да бъдат поставени два печата от комисията. ЦИК взе решение всички видеокамери за наблюдение, намиращи се в помещенията, в които ще се гласува на изборите на 6 ноември, да бъдат изключени за времето от 7 до 20 часа, а при удължаване на изборния ден и след това, но не по-късно от 21 часа. Същото решение ще се приложи и при евентуален втори тур на вота за държавен глава.